Настанете се удобно. Може да се облегнете. Ако искате, може да легнете. Затворете очи. Вдишайте през носа и издишайте бавно през устата. Да го направим отново. Вдишваме през носа и издишваме бавно през устата. И още един път. Вдишваме през носа и издишваме през устата. И слушайте гласът ми. Твоята вътрешна магия е твоята суперсила. Няма нищо, което да не можеш да постигнеш с твоята радост, страст и решителност. Ти си вдъхновение за всички, които те познават. Дишайте и издишайте. Всяка жена е магия, а ти си доказателство за това. Ти си сила, страст и невероятен дух, който променя всичко около себе си.